Бошко загуба днес от Черно море, последния ви мач за тази година. Как видя срещата? Па, данес е бил по-добър отбор. Држали сме се прво полувреме, за друго не сме имали сила и мислим да е пресудио нихов квалитет. На кво дължи загубата? Втората част бехте много близо до... На нас играчи не сме криви. Прво кренуше мене, први аз, па всички остали. Ни сме изпоштовали неке тактички замисли треньора. И мислим да е главна вина у нас играча. Очакванията ти за следващите двубои? Па, ја ова година завршаваме со две победи и со 11 загуби. Нов одбор смо и сад би требали да трсимо та една победа против Левски дома на 16. јануар.